И здравейте хора, вие отново с Ради Студио. Аз съм Ради. Днес ще цъкаме пак Brawl Stars. Последно бях станал почти 200 купи. А сега съм 2220. О! И почнах от начало. Аз вече го отключих между другото целия. И сега съм на много хора. Аз го отключих буквално. Ето, там даже просто да играме. Айде, искам да го гледам, бе. Малко мога да играме с приятеля ми. И вижте ми бролегите. Имам Шели, Нита, Колт, Бронк, Ел Примо, Багли, Полко, Джеси, Данамайнк. Това го почето 8 бит. Дагли пак, другия скин на Дагли. Джаки, Бо, Франк, Бел и Джан Хрент или нещо такова. Ето. Може вече да макснем Франк. Айде, ще играме с братлето. Аз ще взема само, че Франк. Айде, играме брат шоудаун. Айде, играме, не знам шоудаун какво ли. Играме с братлето. Кога това първото видео, което играме с братлето, ето. Цвети. Айде, ходяваме малко насам. Тоест ли е, бе? Ама вие сега ще умрете, бе. Мъртви сте, бе. Мъртви сте, бе. Мъртви сте, бе. Има ли един, поне убихме двама хора. Те пък е страх да излезнат ли, бе? Доле па, Багли бата седи. Окей, брат, цето поне се пуска цвети, ама... Вие елиминирате цето. Не такива цвети. Нямаше никакъв цвет. И ме убиха. Не, това огънът е техен. Така е наш. Аз имам по-добра стратегия от техната. Не, Цецо ми взе стратегията, ала и шо да подейко. Елама. Давай бе, Багли. Аз съм от потата на Brawl Stars. Всъщност, те сами вземат от купите. Не взех купи хора. Миньонче в количка, хора. Миньонче. Мини ножък. Ако да си въгли пашката, може да въгли 50 метра. Бо! Миньончето ли аз? Ето това дълго пашки имам, бога. И даже сложваме и пашкулчето. Сега ще увием един пашкул. Някой има. Той умре, зато излезе спокойно. Честито! Това съм купи сме хора. Както нищо не ми даха. Както винаги. Аз се чудя как тази може да я вземе. Айде, старт! Играме на футбол. Сарине, терамене, отежумен, арин, ислам. Поко, Багли и Колт.
Само колкото остава. Давай, Цецо. Давай, брат ми. Докажи се, брат ми. Дали имаш пари. Докажи се, брат ми. Колт, мъртъв си, момче. Мъртъв си. Тост патрони, откътъм се. Хайде, глад. Сега си има. Дайте ви, имате шанс да вкарате саба. Давай шанс, бе. Имате шанс, Бога! Сега ще виеме някой пашкула. В моя собствен капан за малки дечи са червени. Папа ми се висте. Айде, браво! Ей! Ето. Кога направо пръскаме ми, че сам чаша си. Франклин. Ма брат, нещо на футболса. Не на футбола. Ей, шоудаун, брат. Дай шоудаун, бе, брат. Брат, малко ще се откажа да играя с тебе. Шоудаун! Видимо, той лезнал, бе. Той лезнал. Еми, айде, чао ти, добро ти. Здраве. Аз си продължавам. Много здраве. Аз си продължавам с играта. О, гочечка. Ела моя малка роза. Яди ми ножик. Може да имаш нужда да бягаш от мен, аз те убих. О, птичката Бейл. Отидем да съм обмъртва, момиченце. Аз също това играем като птичката. Това също. Матвия. А така, пръскаме купоните. Айде, бе, брат, ти си много слабе. Напас, чакайте, сега си вземе. Както винаги дешави, да, добре, ще се вземе. Така. Брат, айде, бе. Сега с Франклин ще цепне. И ние между другото, като гледам, според мен сме най-силни отбор от всички. Не гледайте какво прави са то. Добре, че съм аз, ей. О, шалито. Опа. Заедно с нейното оръжие ще ви укрепяме. Айде! Бобата ми падна. Аз съм убил 3, кой 2. Айде! Yes, бе, вие се абонирате задължително с канал с камбанката, да се изпускат такива яки видеа в втора част. Така че си играме тази игра. Yes, ама тук е забранената зона.
О, дурч. Никакъв шанс, момче. Те му хлебаха, бе. Минус 3 купи си. Веднага ще го смени човека. Шоудаун. Как връскаме дома Франка. Я ще опитя. Все пак трябва да сме брат за брат. Няма сече на двамата франковци, че вие не знаете кои са тебе. Я ги убих и двамата! Ние с Франк сме си най-добрите. Сега ги пръскам. Ги цепиме, и ги пръскаме, и ги цепиме. И аз пак ги убих. И аз съм най-добрите към момчета. Момчетница. Какво ми дава такъв нищо? Не ми дай 25 вкуса, нищо не са това. Айде дайте ми тук си хора. Ако чакам 20 години сигурно. Аре бе брат, през 2 минути ли ще ги сменяваш? Сега престани ги сменяваш през 2 минути. Аз спирам видеото.